Book 2 2 2 Семейство Семейство Дядо Дядо Баба Баба Той и тя Той и тя Баща Баща Майка Майка Той и тя Той и тя Син. Син. Дъщеря. Дъщеря. Той и тя. Той и тя. Брат. Брат. Сестра. Сестра. Той и тя. Той и тя. Вуйчо. Чичо. Вуйчо. Чичо. Леля. Вуйна. Леля. Вуйна. Той и тя. Той и тя. Ние сме семейство. Ние сме семейство. Семейството ни не е малко. Семейството ни не е малко. Семейството ни е голямо. Семейството ни е голямо.